Здравейте, интернет приключенци. 24 октомври 23 година. Тук да покажем един уникален музей на моторедките. Тук в този магазин продават разни други моторедки нови и тук са направили музей. Тук има 1000 моторедки на цялата площ. Вижте, BMW с картечницата. Това всичко е истинско. Добре, това е голяма работа. Вижте. Тук още един шмайзер има. BMW R71 се води това. Гледайте какви щуротии, какво нещо има тук. Тук продължаваме с спортните моторедки. Интересни работи има тук. Триумф, Honda, Royal Enfield. В 1921 година. Husqvarna. Тук това е Levis 211 кубика, 1911 година с ремък 1 цилиндър, маховик и ремъка там. Made in England. Гледайте какви работи, какви щурочи са правили хората на времето. Husqvarna. Първите кросови мотори. Каква голяма глава има само. Каква голяма глава. Както вика дитко. 390. Хонди, Ямахи, майко. Ще е малката Ямаха. Право да се чудиш на къде да гледаш. Навсякъде моторедки. А тук даже има и Ява. Карбуратор къде е скрит. Триумф, Honda. Бръмчат новите моторедки оттатък. Индиан, 26-та година. Той нещо е на 100 години. Тук малките моторедки. Много хубаво направено музейчето. SSA. Един Индиан. Honda.
Honda. И моторетки. Ямаха двуцилиндрова. Те японци. Какво правят? Триумф. Уизър. 48 година. Нашата разходка продължава. Да се чудиш на къде гледаш. Тук състезателни мотори за писта. Двеста кубика електрик старт. Ой. 6-цилиндров редовен двигател. Ой. Вай. Състезателни мотори от 70-80 години. Вижте ги пък тия с някакви тук пръчки отзаре да не се надигат. Двойна верига. Двойна. Толкова е мощното и нещо. Двойна верига му служили. Да, 1982. Бая работи са събрали тук в този музей. Honda 250. Indian ЧЗ. Много добър екземпляр ЧЗ. Обаче карбюратора японски. Това малка хондичка. Cannondale. Бая интересни мотоциклети. Тук разни снимки състезатели. Турбо. Яджо. Кондичка. Сузуки 125. Бре.
Тук са вече старейшините и НС. Тук някакви японски кукли има. Какво малка моторитка. Индиан. Honda 600. И какво е чудова. Такова нещо някъде да се види никога повече, освен в музеите. Стари двигатели. Там с новите моторетки не представляват интерес пред тези тук. Два двигателя комбинирани. Много добър музей на моторното изкуство. От 1961 година почват и тия маленките до 2007 година. Хондичките. Цундап. Такова нещо не съм виждал. Цундап. Тук са вече сузукинцата, новите. Драги ми приключенци, интернетни, надявам се да ви е харесала разходката из музея на моторното изкуство. Ако ви е харесало, оставете по едно харесване. Не дейте се абонира за канала, понеже не качвам видеота постоянно. Когато кача някое видео, то ще се появи там. Вижте хондичката. Не качвам толкова често, не съм тубър, просто само показвам някои интересни събития. Вижте как са ги качили горе. Интересни. 1000 моторетки. 1000 моторетки. И там има още. Най-важното е СС моторетката. Това е, както се казва, най-важният експонат в музея.
Ами, до нови срещи, приключенци!